Здравейте! Аз съм Станислав Драганов, инженер продажби в GREE и в това видео ще ви покажа какви допълнителни екстри в климатика си струва да имате. Всъщност, ако трябва още в началото да ги обобщя с две думи, те са върхови технологии. Китайският технологичен гигант GREE Electric Appliances разполага с 2 развойни центъра, 15 изследователски института и над 1000 лаборатории. 15 000 инженери работят под непрекъснатото усъвършенстване на устройствата и процесите. Резултатът е няколко десетки хиляди патента и над 20 World Leading технологии. Това означава, че взимайки премиум модел климатик на GREE, получавате най-високо качество, върхови технологии и забележителен дизайн, но на много добра цена. Какво точно означава това? Например, в нашата страна е важно климатика ви да служи добре не само когато е горещо, но и когато е много студено. Двустъпалният компресор при високия клас модели на GREE гарантира, че ще усещате топла струя от климатика, дори ако температурата навън падне под минус 20 градуса. Тази технология не е уникална за GREE, но при другите марки ще платите за нея много повече. Отделно, благодарение на дизайна се постига допълнителен комфорт. Например, при стандартните климатици въздушната струя се разпространява на около 45 градуса, докато при моделите U-Crown по хоризонтала тя е 130 градуса, а по вертикала 180 градуса. При модела Soil пък инфрачервеният сензор следи движението на хора в помещението и климатикът може да бъде настроен така, че струята да ви следи, примерно за да ви е по-топло, или точно обратното, струята да ви избягва, за да не духа студено директно във вас. С Soil на практика създавате свой персонален комфорт. И когато говорим за комфорт, много важно качество на високия клас климатици GREE е изключително ниското ниво на шум. Примерно, G-Tech е по-тих от спокоен разговор между двама души, а U-Crown и Soil са почти безшумни. Качествената климатизация не означава само да е прохладно през лятото или топло през зимата, а също колко е чист въздуха в помещенията. В това отношение, комбинираната филтрираща система на моделите G-Tech и U-Crown постига впечатляващи резултати. Причината е, че 4-степенната филтрираща система включва и филтър с активен въглен, който пречиства миризмите от въздуха в помещението. Към него се прибавя филтър, улавящ финни прахови частици с размер под 2,5 микрометра, които са опасни за здравето, защото могат да проникнат в белите дробове. Допълнително има биологичен филтър, чистващ въздуха от микроорганизми. Последният компонент е филтър с катехин, вещество изличано от зеления чай с силно антибактериално и антивирусно действие. И на финала, за да осигурите комфорт в помещението, още преди да отидете в него, всички климатици на GREE имат Wi-Fi управление по стандарт и не се налага да заплащате допълнително за него.